никой на никого не дава така просто и се обикновено този случай, който е твоя, е стандартен. За трафик на наркотици. В случай, какво трябва да кажа? Няколко пъти повторих и казвам истината и ако някой смята, че съм виновен, то първо аз мисля, че съда и всички разследващи органи трябва да се произнесат и да кажат дали съм виновен или не. Ако се окаже, че съм виновен, ще се отпрепа наказанието. Ако е трафик до дрога, според бразилския закон, всички, които са хванати с кокаин в държавата, могат да лежат от 5 до 15 години. Ако се докаже международен трафик, може да стигне до 25 години. И също според бразилския закон, присъдата се излежава в Бразилия. Не знам за изключение. И мога да твърдя, че няма. Защото от 5 години работя на летището и ако е имало, то процедурата трябва да мине от тук. Освен Галабин Боевски в затвора в Италии има още 27 българи. Всички те са следствени или осъдени за трафик на кокаин от Бразилия към Европа. Делото на Боевски ще се гледа на 6 марта. Люба Пенатова разговаря с Галабин Боевски. Това приключва предаването за София. Сега новините. Останете с новините на BTV на всеки час. Ще се чуем за 17:30, когато започва разговор с трафика. Почуване. Пак ли се гримираш? Айде стига! Що? А ти всъщност знаеш ли, че това не е само грим, а и дизайн? Ей, какво е това? Фешън дизайн. Най-готината специалност. Това искам да уча. Вау, супер! А пък аз още не знам какво искам да уча. Ами да отидем да си избереш и ти. Изложение световно образование. 4 и 5 февруари, хотел Хилтън, София. За първи път в България. Приемно място. Подготви се. Там сме! Интеграл. Ние ви познаваме. Очаквайте най-обичаните актьори. 4 вълнуващи сериала. Може да сложите? Забраненият плод. Ето не забивате. Обичам те. И умрял за теб. Жестока любов. Не! Тя те мрази. Презира те. Пръхните в името на любовта. Заедно ще се преборим с всяка вечер. Хамелеон. Казах ли ви, че изглеждате прекрасно? От 28 януари само по Итали Лейди. Това са новините по BTV радио. Аз съм Виктория Петрова. Скандал в парламента. Депутатите все пак приеха решение за участие на България в договора за стабилност, координация и управление в икономическия и валутния съюз. Така парламентът дава мандат на правителството за преговорите в края на януари. Външният министър Николай Младенов обясни, че повечето точки, за които страната ни е настоявала, са включени в черновата на договора. България и в момента изпълнява част от договора, която засяга финансовата дисциплина. Предотвратено е включването на разпоредби, които биха накърнили правото ни да следваме самостоятелна данъчна политика. Чухте външния министър Николай Младенов, ето и аргументите на лявата опозиция в спора, изказани от Румен Овчаров. Каква ще бъде тази гъвкава политика? Няма дървено желязо. Или ще бъдете в Европейския съюз, ще играете по правилата, или измислете нещо друго. Летище София работи при зимни условия, пистата е почистена, полезите се изпълняват, но с закъснение. Влаковете се движат по разписание. 10 общини са в обявено бедствено положение, а Ахтопол остава изкъснат от света. Вече отменен червения код, хиляди остават обаче без ток. Следващите ни новини на сайта можете да получите актуална информация за ситуацията в София и страната след падналия сняг. 4 души са загинали от студ в Румъния през последните дни, съобщи местното здравно министерство, апостол Николов допълва. Сред загиналите няма българи, каквито съобщения се появиха по-рано в медиите. Съмненията се появиха, тъй като беше открит затрупан автомобил с българска регистрация с 2 души в него. Над 2000 души бяха спасени от снежния ад в окрай Гюргево. Най-тежко беше положението в района на градчето Узуно, където трактори и военна техника откопаваха автомобилите. Драматична е ситуацията и в Сърбия, където извънредно положение е обявено в 10 области. Апостол Николов с последни новини за снега на Балканите. Тема в продължение. Охранителни камери са запечатали трагедията в Бразилия при рухването на 3 сгради в Рио де Жанейро, което предизвика масова паника. Международният редактор Соня Жечева с подробностите. До сега изпит развалините са извадени тела
са на 5 жертви, 16 все още се водят изчезнали. Спасителните работи с помощта на случаите продължават. Според спасителите обаче вероятността да има останали живи е минимална. Според експерти, вероятната причина за рухването на 3 високи сгради и последвалата трагедия са конструктивни дефекти, а не взрив, както първоначално свидетелстваха очевидци. Соня Жечева по темата. Днес се прощаваме с големия български актьор Коста Цонев. Много негови колеги от театъра и политиката